Досиетата на Светия Синод би трябвало да бъдат отворени, така както е направено за всички останали в България. Премиерът Бойко Борисов коментира отказа на духовния клир да се наднича в миналото на митрополитите по време на проверка на строителството на лот 1 на автомагистрала Марица. Значи има гузна съвест. Според мен не виждам нищо лошо, но всички в държавата се отвориха, така че и техните да се отворят. Да, някои казват, те са независими от държавата. Да, ама като са независими от държавата, не би трябвало да имат и досиета. Не би трябвало да се подписват някъде. Според Бойко Борисов, доходите на българите, които работят, а не чакат на помощи, са добри и не приема определението несправедливи. Работещите хора, тези, които повишават квалификацията, които учат, които се развиват, получават много, много добри заплати в България. Тези, които само мрънкат и те чакат държавата да им помага, получават ниски заплати. Човек, примерно, с 2 езика, с висше образование, с квалификация, винаги си намира работа. А тези, които си седат в къщи и викат, ми дайте ми само помощи, и няма. Бойко Борисов отправи празнични пожелания към всички българи. Пожелавам на всички да са живи и здрави, да си изкарат хубаво празника, защото да не забравят всъщност кой празнуваме. Защото в празници да забравяме всъщност заради кой човек го празнуваме, това е за Господ. Преди да тръгне в шеговития си стил, Бойко Борисов изпълни задълженията на НСО, като почисти колата. Затова им чиста колата, защото ги мързи.